Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и в тази сесия ще разгледам темата, която повдига Иван Иванов. Тя е свързана, ще влязат ли във форма Макларан до европейските стартове, състезанието в Испания. Всички ще направят своите подобрения по автомобилите и дали можем да очакваме Макларан да са толкова близо до лидерите. Ако изчислим, че Макларан се доближава до пилотите, до автомобилите в средата на класирането приблизително с почти секунда във всяко едно от състезанията, вероятно можем да калкулираме, че ако не до първото състезание в Европа, в Испания или много особеното състезание в Монте Карло, то следващите надпревари Макларан би трябвало да е в групата поне на отборите в средата на класирането, чисто математически. Дали обаче Макларан би могъл да запази темпа си на подобряване на скоростта? Един съвсем различен въпрос. Темата естествено е безкрайно интересна, много обсъждана, много дълга. Какво точно и как Макларан може да подобрява в следващите месеци и кога евентуално ще настигне останалите? Един въпрос, по който общо взето във Формула 1 говорят всички. Фернандо Алонсо каза в Испания пред мен, че не е въпроса дали, а кога Макларан ще има скоростта на пилотите в челото на колоната. Дали това изобщо може да стане до края на годината е една безкрайно дълга тема. Сега, чисто технически, онова, което е интересно и което се случва в момента е, че Макларан действително изключително интензивно развива автомобила си и особено задвижващата система на Honda търпи подобрения, състезания за състезания, седмица след седмица, но и колата се развива. Не бива да се пропуска и този компонент. Всичко е един пакет и неговото подобряване води до общия резултат на отбора. Сега, всички знаят, че Honda започнаха с огромни проблеми, че практически в първото състезание в Австралия мощността беше под 100-150 конски сили, че практически цялата задвижваща система, която използва кинетичната енергия, превръща в електрическа, не функционираше дори на 50% от капацитета си и така нататък и така нататък. Онова, което се подобрява обаче във всяко едно състезание, е първо интеграцията между всички тези компоненти, използването им. В момента със сигурност MGUK и работят с много по-голям капацитет. Двигателят с вътрешно горене ще бъде с повишена мощност в следващите състезания от друга страна. Охлаждането е подобрено, електронното управление се подобрява, използването на цялата енергия е все по-ефективно. И от тук на сетне вече започва подобряване на работата на окачването, подобряване на работата на аеродинамиката. Естествено, във Формула 1, както на времето казваше и Рон Денис, най-лесно се печелят последните 0,2 от секундата, които те отделят или те доближават до лидерите. Тази секунда и 0,2, която имаше примерно изоставане, секундата ще бъде ликвидирана сравнително лесно. Последните 0,2 при положение, че всички останали се развиват много интензивно, ще бъдат най-трудни. Но най-така позитивното за Макларан и това, което отбелязва Алонсо и Бътън и Рай в Шанхай по време на големия брифинг, те бяха няколко всъщност, е това, че Макларан знаят какво да променят. Това е много важно. Просто те знаят в каква посока да се развиват и къде имат проблеми. Защото част от останалите отбори, част от кризата в отношенията между Red Bull и Renault, например, проистича от това, че в тази комбинация няма сигурна яснота в каква посока трябва да се подобряват нещата. Има различни идеи, има различни нови компоненти, които се влагат в автомобилите, дават добри резултати. В същото време обаче някои други компоненти се претоварват, оттам идват и повредите.
При Honda и McLaren има малко по-голяма подреденост в това отношение. Много интересна темата. Наистина в следващия броя на списанието ще има специален анализ по въпроса с конкретни детайли, които се развиват с цифри за това какво и как, и какво и как се подобрява. Действително, факт е, че развитието на McLaren е в центъра на вниманието и от гледна точка изобщо на интригата в шампионата тази година и следващата година, защото макар и с по-малко наброй възможни компоненти и възможни възли, които да бъдат развити, Honda има възможност да подобри значително работата. Ясно е, че няма да им стигнат двигателите с 4 двигатели. Няма как да се справят с 4 турбокомпресори и всичко останало. Ще има много наказания, но важното е да се достигне до желаната скорост и пътя, който са намерили, според мен, не е погрешен. Просто въпрос наистина на време и на изглаждане на компонентите има пред тях, за да достигнат добрите резултати. Със сигурност, според мен, обаче, като се върна на въпроса, това няма да се случи за Гран При на Испания, вероятно няма да се случи за Гран При на Австрия, но евентуално след това Силвърстон, Унгария и финалната част на сезона ще бъдат безкрайно любопитни. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.